Здравейте на всички, аз съм Нано и това е първият клип, който правя. Всъщност този клип ще се състои главно върху характеристиката на моят компютър, сетъпа, който още не е завършен. И така, нека започваме. Така, значи, както виждате, незавършеното на сетъпа ми е това, че аз нямам монитор. Знам, малко странно, но просто стана така, че монитора закъсня доставката. Сега, клавиатурата си ми е най-обикновена на HP. Реших да взема такава, първо защото като за начало мисля, че ще ми е добре, а и не ми се дават в момента излишни пари за клавиатура, защото според мен няма значение на каква клавиатура играя. Дали ще играя на клавиатура, която е 18 лева или на такава, която е 235. Това няма значение за мене. Пада, който ми е чисто нов и всъщност е доста добре направен, самата материя е много приятна. Той е на Bloody. Да. Мишката ми е най-обикновена. Взел съм си я, че 20 лева беше от едно магазинче. И така, сега да прескочим това и да отидем на най-важната част, от какво е направена тази машина. Да започнем с дънната платка. Дънната платка е на Gigabyte Z Chipset Gaming Card 3. Ето ги кутията. Тя идва с диск за инсталиране на драйверите. На Warship всъщност аз не знам какво е точно, не можах много да го разбера, но мисля, че е нещо като временен акаунт, но не съм сигурен. Главно дънната платка има 4 слота за памет, за 4 плочки. В момента аз имам само една плочка, която е 8 гигабайта. Знам, тя не е достатъчна, но за момента ще бъдем с нея. За в бъдеще ще сложа още една 8 гигабайтова, за да може да ми стане 16, което ще се отрази доста добре. Процесора ми е на Intel i5 6500, 3,2 ГГц. Ето кутията. Не е unlockнат процесора, не може да се оверклоква. Въпреки че дънната платка го позволява това. Другото интересно е моето захранване, което е на Corsair 650 вата. Мисля, че това е предостатъчно за тези части, които съм взел. В смисъл 650 вата нито са малко, нито са много, но са нещо по средата. Хард диска ми е 1 терабайт на Seagate Barracuda. Ако виждате, тук с SATA кабелите съм го свързал отзад на кутията. И тук имам записвачка и четец, за което всъщност на повечето хора не им трябва, но на мен лично ще ми потрябва в бъдеще и накрая на видеото ще разберете защо. Самата кутия е на Ride Max. Всъщност кутийката не е много голяма, но на мен лично много ми харесва. Има си бутон за старт, за рестарт, 2 USB порта и това са портове за слушалки и микрофон жакове. За в бъдеще не само ще допълня една плочка RAM, но също скоро трябва да сложа 2 вентилатора, ето тук отпред на кутията, които ще вкарват въздуха и още един отгоре, тук още един, за да може той и този да изкарват въздуха. Което мисля, че ще бъде доста добре, защото компютъра ще се натоварва. Видеокартата. Най-важното нещо и нещо, което почти всеки го интересува. Значи тя е на Gigabyte GeForce GTX 1060. Тя е 6 гигабайтовата версия, за което наистина доста си е добра. Тя на образца няма как ви я покажа, но ето е кутията.
Тя е с два вентилатора. За тези очилата VR, които са, може да се ползва. Ето тук отстрани, извинявам се, може да видите 6 гигабайтова DDR5, два вентилатора и малко информация за нея има тук. Общо взето този компютър до сега, само самия компютър ми излезна някъде около 1600 плюс-минус. Нали, зависи от къде взимате частите. Нещо друго интересно, всъщност аз за сега не се сещам, но да, имам си и слушалки. Този диск е за клавиатурата. Ако искате, също мога да ви покажа нещо много интересно, което ще ви заинтригува. Не знам дали до сега сте виждали, но тази видеокарта свети. И въпреки, че няма монитор, мога да пусна компютъра и да ви покажа всъщност как тя работи. Момент само. Ето така. Мишката се включи. Така. Искам да наблюдавате внимателно. Много е готино. Просто... Всъщност компютър го включвам за трети път. Първия път инсталирах Windows-а и после го включих още веднъж, за да инсталирам драйверите на нашата видеокарта и на дънната платка. Както виждате, тя свети в червено. Има линейки, които светят. И двата вентилатора. Вентилатора на процесора, охладителя и този, който изкарва въздуха. Затова ви казвам, този не ми е достатъчен. Просто няма как да спомня. Може прекалено много да задържи топъл въздух, което не е добре. И така, значи главно това беше моето хардуерно видео, така да го наречеме, в което ви показах компонентите на моя компютър и моят недовършен сетъп. Но също искам да ви заинтригувам със следващото видео, в което вече компютъра ще си има последната част монитора и ще анбоксваме Grand Theft Auto 5, която е много яка игричка и всъщност на нея ще правя много стримове, много клипове. За в бъдеще ви казах, че ще добавим още памет. И общо взето е това. Благодаря ви. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре и приятна игра от мене.